Запояване на бобината на неблагодарния ковровец. Отново сме оставени на път. Мамичката му да е неблагодарна. Нагряваме отверка, топим калай и запояваме жичка. И работата става мана и другото. Чакай, пак трябва. Пак трябва, айди се. Правим сега тук един самоделен поялник, както се вижда. Зица, признахте, мамка му да е. Много си корав. Корав си ти. Жичко проклета. Е така мангалите калайдисват съдове на пъти. Ето Ковро се вижда, че е пак в разпад. Свален резервуар. Поредният разпад на Ковро. Не дай много кълчи, моти тиксо, за да ги задържиш. За какво ще ги държа, човек? Стига го. Бобената фърли сира. Ето тук се вижда цяла ерат как сега ще стилява равицата. Лъкни! Ето това всичко изкара от равицата. Мечо, какво направи Мечо? Да, ама на Мечо, ако му се беше случило, щеше да седи и да гледа умно. Верно, ти се справяш, его. Цяла този рад е разглобен. Резервуара. Не, това всяко го направиш, ево, а ти ще го направиш, доколкото се вижда. Това всеки член на KP. Не, между другото си най-голямият член за мен ти на KP. Най-оправен си ти. Но много Ковро, много се разглоби грубо този път, стигна се до бобина. Внимание, ма бобината трябва да се свали цял резервуар заради нея. Да. Втори клип ще има, когато стръгне гроба.